Здравейте, аз съм Александър и в днешното видео от рубриката за здраве ще поговорим за хранителните натравяния. Хранителното натравяне не е нещо безобидно и не бива да го подценявате. Не всеки път минава с някаква диария там, повърнеш, малко ти е лошо, притрепере ти отвътре и се оправиш след 2 дни. Не. Понякога това нещо може да засегне вашите органи. Отделителната система, бъбраци, черен дроб. Често има и смъртни случаи. За един такъв смъртен случай ще ви разкажа в това видео. Освен това ще ви споделя за моя опит с хранително натравяне, което съм имал няколко пъти. Когато се натровите с храна, от голямо значение е колко храна сте поели, колко отровна, развалена храна. Ако е по-малко количеството, ще минете по-леко. Обаче ако сте поели голямо количество, може да стане гати проблема. Именно за това ви съветвам, ако поне толкова малко се съмнявате в храната, че нещо не е наред, по-добре не я яжте. Ма няма значение колко пари сте дали. Или пък сте се натровили от нещо, което е във вашия хладилник. Обаче сте смесили храните и не знаете точно от кое. По-добре изхвърлете всичко. Да, знам, няма пари, бедна държава, ниски заплати, високи цени на храните, но здравето е по-важно. Честно ви казвам, от това се умира и след малко ще ви разкажа, както ви споделих по-горе. Изхвърляте храната, мислите за здравето си. Не дейте да правите като бабичките. Нали знаете ония случай, дето някаква бабичка яла нещо там, изпооотровила се, докторите едва ме оправили. Прочистили стомаха, активни въглени системи, всичко. Пуснали да си ходи, на другия ден доктора отива и гледа пак в болницата, пак натрована. Вика: бабо, какво стана бе, какво направи ти бе, човек? Нали те изчистихме, нали то оправихме? И бабата казала на доктора: аз доядох храната от тоня ден да я не изхвъргам. При най-малкото съмнение, фърляй всичко. Майната им на парите, важното да сме живи и здрави. Да не имаме диария да дрищиме окенефа по 3 дни. Че го се разминаме с 2, добре, защото си се умира. Обезводнявания стават, някакви простоти, някои си разстроят корема, после по 1-2 години имат проблеми. Занижени са нивата на контрол над заведенията, които ни хранят. Отива някой там от ХЕИ, дават му 200 лева, той си тръгва. Отида от дюнерджинацата, направят му 3 дюнера за него и за семейството му и той си тръгва. Бия печата, че всичко е наред. Ако отидеш там, гледаш отзад мишки, плъхове се прескачат, хлебарки пълзят, какво нема се натровиш? Не се гледат сроковете на храните. Често се случва хората, които трябва да гледат срока на храните в техните магазини, в магазините, в които работят, да забравят да ги погледнат. Вие също не обръщате внимание, купувате си храна с изтекъл срок и бам! Проблем. Сега ще ви разкажа за случай със смърт от хранително натравяне, с който се сблъсках още в доста ранна възраст. Може би съм бил 5 или 6 клас най-много. Имах един съученик от ромски происход, Лозан. Лозан, ако гледаш това, надявам се, че си добре и си жив и здрав, братле. Когато ставаше нещо в училището, някакъв проблем, примерно скачат ми на мене няколко човека, тогава беха такива времената, Лозан ме защитаваше. И обратното. Понеже е циганче, като му скачаха на него нещо да го шамарат, аз го защитавах. Живеехме на няколко стоти метра един от друг и се прибирахме заедно след училище. Ама ром бил, не знам какъв бил, не слагайте всички под общ знаменател. Има и гадни българи, и гадни роми, има всеки добри роми, добри българи, така че всичко е индивидуално. Та какво се получава в семейството на въпросния Лозан? Отиват на сватба. На сватбата, знаете, месо колкото искаш. Едно от нещата, които е имало, разбира се, са кюфтета. Хубави, големи кюфтенца, топлички, току-що направени, да, обаче проблем. Каймата нещо не е била наред, вътре имало нещо в самата кайма и се натравят голяма част от хората, които са консумирали тези кюфтета. Включително и малкият брат на Лозан. Ще ме извините, просто съм забравил името на детенцето, светла му памет. Тогава, приятели, неизбежно се стига до болница. Състоянието на братчето на Лозан е доста тежко. Но лекарите след някаква дълга борба не успяват да го спасят. Представете си какво е имал в тази кайма, аз не мога да си представя. Ако е стара, развалена, тя ще мирише на мърша. Няма да се натроват толкова много хора. Това си мисля аз. Поне някой ще усети от тях, ще каже: това нещо не е вред това месо. Нещо киси, нещо мирише. Значи според мен нещо друго, някакъв химикал може би е попаднал в тази кайма по някакъв начин. Но каквато и да е причината, кюфтетата да са отровни, факт е, че това е хранително натравяне, което коства живота на един човек, на едно дете.
Верно, случката се развива преди, да кажем, 30 години, дори 35. Но защо не са изследвали с какво точно е отровено това дете, от какво умира? Нали, тия толкова хора, като са натровили на тази сватба. Не знам тогава не са ли се правили такива изследвания, да видят дали е точно от самата храна, защото е развалена нещо, или пък някакъв химикал е имало вътре. Все пак мисля, че това е трябвало да стане ясно. То като се обърне колата, пътища много. И да са разбрали от какво и да не са разбрали, това нещо е засегнало жизненно важни органи. Черен дроб, бъбраци, детето не е издържало. И е починало. Един мой приятел не толкова отдавна си полежа в болницата заради пица на системи. Изяде пица и бам! Тежко хранително натравяне. После 3-4 месеца имаше проблеми с стомаха. То не беха лекарства, антибиотици, пробиотици. От една подобна пицария си взех салата рок. Като изядох тази салата, направо стана нещо страшно. Но се разминах така за 2-3 дни в тоалетната, повърнах им 2 пъти и се разминах. Точно между другото тогава си разговарях с него по телефона през нощта в 3-4 часа и той ми припомни как се беше отровил с пицата и сега ми даваше съвети как да се справя с това, че съм се отровил от пицария, от салата, която се продава в пицария. Именно за това пак ви повтарям. Дори най-малкото съмнение да имате, че храната не е наред. Нещо да ви накисва, да ви намерисва. Каквото и ще е, нещо ви се струва, че нещо не е наред. Изхвърлете, ако ще сте дали колкото и ще сте дали пари. От това се умира хора, това не е майтап работа. Аз си спомням за първото ми натравяне хранително. Бехме на палатка, на река Дунав, срещу един остров, всичко е перфектно, на палатки, с сестра ми и зет ми, пълна лудница, супер е, с едни приятели на сестра ми и зет ми, приятелски семейства, плуваме си, къпаме се, риболов, знаете как, къмпинг, пълна лудница. Не се натрових там. Натрових се, защото се наложи да се приберем внезапно. Излезе някаква брутална буря, невиждана. Направо дърветата е така. Дебели стари дървета ще се скършат, палатки хвърчат, прибираме всичко, не знам и аз толкова бързо сме прибрали всичко и се връщаме по домовете си. И майка ми си спи така следобедно и не очаква, че аз си дойда. И аз викам, мамо, гладен съм нещо и тя вика ми, то аз не знаех, че си дойде, сега няма нищо, ще изпържа ние яйца, вика, ще пръжна. Изпържи ми едни яйца, няма да ги забравим тия яйца, докато съм жив. Много е гадно да се отровите с яйца. Това направо е някакъв непоносим ужас. Оригаш на яйца, повръщаш яйца, дрискаш яйца, пардиш на яйца, гадно ти е, лошо ти е, жълци, бледци. Направо някакъв кошмар. И това дни наред. Сигурно и аз съм бил за болница тогава, ама не знам. Трябва да ви кажа, че след този случай 2 години, само като погледнах яйца и ми се гадаше. Все едно си се натровил с алкохол, нали знаете какво е? Който е препил с джин или коняк. После само като го подушиш и почва да ти се гади. Така бех с яйцата. Организма не ти го иска. Между другото, при хамелеоните се наблюдава едно много странно нещо, което ми напомни този случай. Значи хамелеона като изяде някаква токсична боболечка, която е отровна, знаете, има такива боболечки. Неговото поколение, децата му, които се раждат, не я ядат тази боболечка. То не я е виждало никога, не знае, че е токсична, обаче като се появи пред него, генетично нещо се е променило и не я възприема като храна. Напротив, като нещо отровно. Така бех с яйцата. Ма сега си ги ям, защото трябва да се спортува баниците. Яйцата най-добрият протеин. Но внимайте. Много гадно се трови с яйца. Иначе от ProMarket в Диана Бат един път си взех боб. Нали знаете, там на топлата точка, витрината. Едно бобче стори ми се, че леко накисва. Казвам ви, 4 дена набех на работа. Лопедиум и модиум, това е пикси между другото, нищо не помага. Съсипах си стомах. Веднъж толумбички, аз сладко не ям, къде ме накараха едни колеги да ям толумбички, ги изядох. С тия толумбички беше много гадно, защото тогава имах среща, първата ми среща с едно момиче, с което след това бех 8 години. И аз се оправям да излизам да се видим с нея. Какво оправяне, какво излизане, аз ще пукна. То не се издържа. Така ми беше приушало, жълт, блед, сърцето дигнах, пулс, повръщам. Нещо страшно. Тя ми звъни, викам, не мога, така и така казах истината. Тя вика, на мен интересува, идвам. Прати ми локация, дойде. Сметайте, на първата ми среща ме видео, повръщан. Седа по половин час в тоалетната, излезна с 2 минути пак в тоалетната. Блед, жълт, лошо ми е. Затова бехме 8 години. Накрая тя искаше да се разделиме. Може това да е повлияло. Внимайте с тази храна. Особено и храната в днешно време, която и без това е отровна. В нея има какви ли не
неща, удължаващи срока, консерванти, бокуци, стабилизатори. Сметайте това, като се развали и ферментира, къв бълвоч става, къв коктейл отровен става, змийска отроване ти трябва. Хранителното отравяне, приятели, това е някаква токсична реакция, която направо ви скапва целия организъм. Четох статии за хора, които се натравят с храна и след това до края на живота си носят последствия. Пият лекарства. Увреждат своите бъбраци, своя черен дроб. Вижте, например, кучетата. Ядат някаква мърша или там лешоядите. Някакви неща, които, ако ние ги изядеме, е направо трагедия. Става нещо страшно. А те си го ядат. Значи техните организми са се адаптирали. Ние хората имаме около 3 кг бактерии, полезни бактерии в стомаха си, които ни помагат. Те живеят в симбиоза с нас и ни помагат да храносмиламе, да се справяме с храната, да обработваме. Значи тия бактерии, примерно в кучетата, в лешоядите, са някакви много брутални и мощни, да може да ги спасят, да преработят тази мърша и тази отрова, без да им стане нищо. Много често се случва при млади хора да се изтровят. Защо? Примерно живеят сами, млади са, ергенчета тъга. Не имат време толкова да си направят, примерно, мусака. Отива, купува един дюнер, изяжда го, обаче занижен контрол от ХЕИ, уния си платили примерно 200 лева. Нямам нищо против дюнерджиите, обаче наистина съм виждал и мишки, хлебарки и живо чудо. Хигиената е малко кофти. Вземеш един такъв дюнер, особено лятото, сосчето така леко кипнало, майонезата, изядеш го и после какво? Шпацирен серенгети. Не мога да излезеш от кенеф. Хората на плаж, ти дрищиш и пиеш лопедиуми. Смешно ли? Смешно ви е, обаче, като дойде серенгети, като се изстроите, не ви е смешно тогава. И така, скъпи приятели, с това мисля да завърша днешното видео на тема хранително натравяне. Бъдете внимателни, това не е нещо, с което може просто така да се разминете всеки път с разстройство и повръщане. Понякога може да бъде живото застрашаващо. Разказах ви случай. Сигурно има много такива случаи. Ако искате, споменете отдолу в коментарите. Вие как сте се натравили с храна? Имате ли слаб стомах? Добре ли сте стомаха? Знаете ли някакви други случаи? Такива хората ядат нещо, стигат до болница, някои умират. Разкажете, отдолу ще ми бъде интересно. А сега, ако видеото ви е допаднало, ако ви е било интересно, харесайте го, споделяйте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави и аз ще предимно нещо по-читаво, по-чистичко, домашно, ако може така, защото много кофти. Айде!